В Германия напрежение и размяна на удари между Кубрат Пулев и Дерек Чисора. Преди минути двамата боксери минаха през традиционния кантар преди утрешния им матч. Веднага след това се стигна и до бой. От Хамбург сега включваме специалният ни пратеник Богомил Грозев. Боги, разкажи ни какво се случи. Добър вечер, колеги. Истински екшен. Страхотно меле. Всъщност това, което се случи, беше една провокация от един от хората от тима на Кубрат Пулев, който удари Дерек Чисора с бутилка. Първо да видим екшена, само ще ви кажа, че Дерек Чисора в момента е зад мен. Той до сега не е коментирал това меле, което прерасна и в бой в кухнята. Но нека да видим какво се случи, след това ще опитаме да говорим с него. Хората на сцената, които не са спортисти, да слязат. Това не е нашия спорт. Смятам, че съм добре подготвен и тия неща, които той нали, прави, ти игрички и циркове, знаете, че на мен не ми влияят. За мен е важно на ринга как се представя. Кой го провокира? Какво се случи? Дерек Чисора е зад мен в момента. Ще разговаряме след секунди с него. Очаквайте още на сайта ни Нова Нюз, както и в следващите емисии. Богомил Грозев от Хамбург. Очаквайте включванията му в ефира на Нова и утре преди боксовия матч.